Сега си изчакам слънцето да изгрее, пролетта да дойде, обаче това няма никакъв шанс да се случи в следващите 2-3 месеца. С това през това време, докато всички чакаме слънцето да изгрее и пролетта да дойде, предлагам да използваме зимното време, в което си седим вкъщи, за да работим по мечтите си. Знам, че много от вас искат да започнат нещо свое, искат да напуснат работа, искат свободата, да нямаш шеф, да работиш откъдето си поискаш. Това, приятели, е прекрасно начинание, обаче за да бъде и успешно и за да не се пресирате, трябва да го направите разумно. Реших да направя това видео, защото една моя много близка приятелка е точно в този етап от живота си. Всъщност аз се върнах няколко години назад и си припомних всички от тези неща, които направих или които щеше да бъде много добре да направя, ако сега тепърва щях да напускам работа и да започна моето си собствено начинание. В това видео ще ви разкажа какви са необходимите стъпки, които трябва да предприемете преди да напуснете работа, за да може да си осигурите сигурност. Най-вече, за да може да си осигурите емоционална стабилност, защото колкото е абстрактно да ви звучи в момента, особено на мъжете, ако не си емоционално стабилен през това време и започнеш да си задаваш въпроси, ами аз дали направих правилното нещо, дали не се предсаках, дали ще се справя, аз съм пълен провал, от мен нищо няма да стане, е това те води до емоционална нестабилност, това ти съсипва мотивацията и това може да ти съсипва иначе страхотна идея или страхотен проект. Затова останете с мен до края в това видео, защото нещата, които ще ви споделя, няма къде да ги намерите в интернет, много рядко можете да ги чуете от роднина или приятел и в общи линии те идват на база опита и не само моя опит, а моя опит събран с този на приятелите ми, с които заедно започнахме и направихме собствени бизнеси през последните години. Първото нещо, което трябва да направиш, когато започне да ти се върти идеята, аз искам да напусна работа, искам да започна нещо свое, е да намериш начин да се осигуриш финансово поне следващите 6 месеца. Ще ви кажа защо. Това нещо не беше план, който аз бях предприела на 100%. На 24 години не помислих много добре за това аз как ще живея. Това, което ние направихме, беше аз да напусна работа, а Деси да остане на работа. С нейната заплата живеехме и двете. Аз работих по проекта, да си работеше, за да изкарва финансите, с които ние трябваше да преживеем. Ограничихме се абсолютно всички разходи и беше трудно. Разумното нещо, което можеш да направиш, е да си осигуриш спестявания. Затова моята препоръка винаги е, когато стигнеш в съзнанието си до момента, в който си кажеш, аз ще започвам собственото си нещо, да си намериш възможно най-високо платената работа за няколко месеца, независимо дали е нещо, което те кефи да правиш или не. Да харчиш минимални количества пари, наистина да се ограничиш от всичко, което е излишно, да събираш парите и да си натрупаш спестявания. Освен това, още докато си на работа и получаваш заплата, имаш време сутрин преди да отидеш на работа, имаш време вечер като се прибереш, имаш време и събота и неделя да започнеш да работиш по идеята си. Което ме води до следващата препоръка, прави нещата паралелно. Не дей да чакаш обстоятелствата да се наредят по перфектния начин, защото перфектен начин никога няма. В нашите глави, когато започне да се заражда идеята, аз искам да правя нещо свое, ти започваш да не понасяш работата, на която ходиш в момента. Дразнят те хората, дразнят те офиса, дразнят те абсолютно всичко, което те заобикаля. Обаче в този момент трябва да потушиш емоциите си, да вземеш разумното решение, да бъдеш балансиран. Медитацията помага много за това нещо. 10 минути на ден, сутрин или вечер ще свършат чудеса за вас. И да се фокусираш върху това, което искаш ти, не да се фокусираш върху това, което все още нямаш. Тоест, хем да знаеш какво искаш и на къде отиваш, обаче да не се фокусираш върху това, че все още го нямаш, да не се фокусираш върху това, че всеки ден трябва да ходиш в офис, който не харесваш. Фокусирай се върху работата, която трябва да свършиш и върши паралелно. Ако наистина искаш това, което си мислиш, че искаш, това твое нещо, ще станеш в 5 часа сутринта и ще започнеш да работиш. Ако го искаш, няма да излезеш с приятелите си 5 от 7 вечери, ще излезеш само една, защото социалните контакти остават много важни. През другото време целенасочено ще работиш върху идеята си. Дали ще гледаш курси, ще започнеш да прилагаш нещата, дали ще започнеш да си правиш
хендмейд продуктите, дали ще започнеш да пишеш книга въобще, каквото си решил да правиш, започваш да работиш по него. Ако ти трябва обучение, което в повечето случаи е така, трябва ти обучение, започвай да учиш сутрин преди работа и вечер след работа и събота и неделя. Ако имаш 24 часа общо събота и неделя от почивните ти, инвестирай поне 15 в тях в това да развиваш идеята си. Казахме за спестяванията, казахме за паралелната работа. Има нещо, което аз въобще не се сетих, когато напусках моята работа и което никой не ми каза. Когато си плащаш осигуровки, могат да те съкратят от работа, по този начин отиваш на борсата. Когато си на борсата, получаваш пари от държавата за това, че си безработен. Могат да те съкратят от работата ти съответно и ти да си осигуриш 6 или 9 месеца, не знам точно колко са, в които да получаваш пари и да работиш по собствената си идея. Това, приятели, е план за сигурност. Колкото и да изглежда абстрактно, когато започнеш да се занимаваш с предприемачество и да си кажеш, аз тук ще направя невероятно голям бизнес, изключително важно е да си направите плана за сигурност преди да предприемате каквито и да било рискови стъпки. Отново казвам, това ще ви държи емоционално здрави и това ще ви позволи всеки ден да напредвате, а не всеки ден да буксувате на едно място, защото започват да те бомбандират мисли. Аз нямам пари. Когато нямаш пари, ти не се чувстваш окей. Когато си броиш стотинките, не се чувстваш окей. И всеки ден започва да става мъчение. За да правиш какъвто и да било собствен бизнес, ти трябва пари. Няма на този мит маркетинг с нулев бюджет или бизнес с нулев бюджет. Да, не е нужно да инвестираш в инвентар, обаче е нужно да инвестираш в себе си. Ако ще ставаш фрилансер, е нужно да инвестираш в обучение за това, което ще правиш, за да дигнеш нивото, за да станеш топ експерт. Освен това е нужно да инвестираш време в това да търсиш клиенти, да преговаряш с клиенти, да се научиш да продаваш, да се научиш да пишеш и да правиш проползали. Може да се наложи да сложиш камерата и да се снимаш. Аз знам, че това е огромна бариера за страшно много хора. Обаче, когато сложиш камерата и се снимаш, имаш друга връзка с потенциалните си клиенти, хората те възприемат по друг начин. Така че, вероятно ще ви се наложи да правите много неща, които ще ви изкарат извън комфортната ви зона и това е напълно окей. Качествата, които ще придобиете като човек по време на това пътуване са невероятни. Минавам към следващото изключително важно нещо и то е да знаеш къде отиваш. Ако не знаеш къде отиваш, ти няма никакъв шанс да стигнеш някога до там, освен това ще се движиш супер бавно. Може да звучи отново, казвам, супер абстрактно и като за хора, които имат много време за губене, да седнеш и да целеполагаш. На мен лично ми звучеше адски абстрактно и си мислих, че го правят хора само, които имат страшно много време за губене. Започнах да правя неща хаотично. Мислих си, че работя както трябва. Работех страшно много, правих страшно много неща на дневна база. Изморявах се зверски. Бях абсолютно негодна за комуникация с други човешки същества, тире приятелите ми. И всъщност разбрах, че аз бягам. Обаче бягам без да знам на къде. Бягам насам, после насам, после натам. И стана един невероятен хаос. Всъщност бягах, измарях се и не отивах никъде. Сега едно да бягаш на пътеката във фитнеса. Бягаш. Обаче ти никъде не отиваш. Да, изграждаш мускули. Да, и в бизнеса изграждаш мускули и в предприемачеството. Обаче освен да изграждаш мускули, е много хубаво и да стигаш някъде. Затова аз винаги, абсолютно винаги след този негативен опит целеполагам. Правя го вече години. Имам, целите ми са разделени на лични и бизнес, най-общо казано. И в тези две големи категории аз определям какво искам да постигна през годината и съответно през месеца. На седмична база си правя план, какви да ми бъдат задачите на база целите, които искам да постигна. Ще ви дам пример. Например, ако искам да стартирам фриленс бизнес или агенция, както е модерно сега, аз трябва да намеря начин да привличам клиенти. Тоест целта ми е да привлека 10 клиенти. За да привлека 10 клиенти, аз какво трябва да направя? Трябва вероятно да проведа около 100 срещи с клиенти, особено когато аз нямам опит, нямам портфолио. Ако нямам портфолио, аз трябва да намеря начин да имам портфолио, т.е. да намеря клиенти, които бих искала да работя с тях, които ще ми донесат дивиденд и за които вероятно ще направя услугата безплатно. Да им предложа идеята си, да им предложа това, което мога да направя, да го направя, да получа кейстъди, да получа и фидбек от клиентите. Съответно с това нещо, след това и заедно с офертата ми, аз ще ходя и при други клиенти.
Но ако искам 10 клиенти и трябва да проведа 100 срещи, аз какво трябва да направя? Ами сигурно трябва да си направя сайт или фейсбук реклама. Ако нямам пари за тези неща, аз трябва да направя много обстоен ресърч на бизнесите, с които искам да работя, да събера контакти на всички и да започна да звъня по телефона. Всичко съм правила, хора. Абсолютно всичко съм правила в началото, само и само да осигуря клиенти за тази агенция, докато си седях вкъщи в едностайния ни апартамент, докато работех от кухнята. Имаше моменти, в които си обличах официални дрехи, обувах високи обувки, слагах си червеното червило, за да мога да се вкарам в стейта на аз мога, аз го правя, аз съм най-добрата. И с този аутфит седях в кухнята в Диана Бат, в гарсонерата ни и звънях по телефона на непознати хора. Стига, единствената ми цел беше да уредя среща с тях, да им предложа услугата. Cold calling-а за мен беше нещо, което ме изкара много извън зоната ми на комфорт и всъщност ме караше да се чувствам много зле. За мен cold calling-а не е инструмента, който аз използвам и работи за мен. За мен работи Facebook рекламата и сайта и SEO оптимизацията, която направихме. За да го направиш обаче, най-вероятно ще трябва обучение, ако нямаш никаква представа какво правиш. Когато започваш, когато спешно ти трябват клиенти, трябва да направиш това, което можеш в момента. Няма грешно, няма правилно. Това, което можеш, предприемаш действие. Единственото правилно нещо е да предприемеш действие. Този ред на мисли, целеполагането е една изключително важна активност, която ще ви даде картата на това, което се случва. Ще ви покаже къде се намирате в момента. Бъдете реалисти с това, къде се намирате в момента и не си измисляйте истории за себе си, те няма да ви помогнат. Най-вече не се опитвайте да лъжете другите, защото така ще лъжете себе си. Определете къде искате да отидете. Тази точка Z, която е финалната точка, ви е последната цел. Обаче, за това пътуване от точка А до точка Z, вие трябва да имате майлстоуни. Вие трябва да определите какви ще бъдат малките пунктове на успех, които ще си кажете, да, аз вървях правилната посока. Освен това, трябва да определите задачите за всеки ден. И всеки ден, когато станете, да вършите тези задачи, защото те ще ви закарат до там, докъдето искате. За финал искам да кажа, че ако те първа тръгвате по пътя на предприемачеството и на собствения бизнес, за мен това е единствения път. За мен това е пътя, който ме е дарил със срещата с себе си, защото човека, с който се запознах през последните 4 години, е невероятен, изключително смел, изключително решителен и това е човек готов на всичко, за да постигне целите си, готов на всичко в човешките рамки. Разбира се, не всичко е на всяка цена. И ако си решил да тръгнеш по това пътуване, то е много облагородяващо. То е и много възнаграждаващо, защото чисто като пари в един момент ще започнеш наистина да изкарваш доста повече, отколкото би могъл да изкарваш на друга работа в България. Аз вярвам в това, че младите хора в България имат духа, имат силата, имат и качествата да започнат да се занимават с предприемачество и да постигнат успех, независимо в коя сфера на предприемачеството ще предприемете действие. И вярвам, хора, че от нас зависи промяната. Изключително много вярвам в това, заради това правя всички тези видеа, за да ви мотивирам, за да ви споделя информацията, която на мен нямаше кой да ми сподели, когато започва, и да направя пътя ви по-бърз и по-лесен. Затова е единственото нещо, което ви моля, ако имате мечти, просто да ги следвате. Да, няма да бъде лек пътя. Да, обаче кой път е лек? Да ходиш на работа също не е леко, да работиш за чужди мечти също не е леко. И ако ти си от типа хора предприемач в сърцето и в душата си, който не може да стои, да гледа несправедливости и само да се оплаква за това, че нещата са така и Бойко трябвало да ни реши проблемите и дрън-дрън-дрън. Ако ти си от хората, които предприемат действия, ти няма да се оплашиш от трудностите по пътя. Аз съм длъжна да кажа, че има трудности и се съмнявам някой да вярва, че започвайки този процес, той ще бъде гладък и всичко ще върви по мети масло. Не, обаче той е толкова невероятен, толкова магическо пътуване, че да инвестираш времето си в това нещо си струва. Да видиш промяната в другите хора си струва. Да видиш промяната в твоята обкръжаваща среда, в твоя квартал, в твоя град, това ще си струва. За мен целта е да видя промяната в нашето общество. Сигурно този живот няма да ми стигна, за да направя всичко, което искам. Обаче, когато започна да виждам усмихнати хора по улицата и спокойни, от
това, което имат и от начина на живот, който водят, аз ще се чувствам щастлива. Ще знам, че моите усилия, макар и капка в морето, са дали резултат. Аз вярвам във вас, хора, повярвайте си и вие, бъдещето е пред нас и възможностите са неограничени, с това действайте. Ако видеята в моя канал ви харесват, абонирайте се, за да не пропускате нищо. Имам толкова различно съдържание, колкото е различен и живота на всеки един млад човек в момента. Обичам да го правя това нещо и го правя за вас, за да ви помагам. Последвайте ме в Instagram, където споделям ежедневно различни неща, които засягат моя живот, но те засягат и живота на още хиляди хора, българи по цял свят. Така че ще се видим там. Чао от мен и до скоро!